Здравейте, мили деца! Включваме се набързо с нещо много приятно. Ние много, много обичаме животните, а Вики много обича охлювите по-специално. Сега искам да я помоля да разкаже накратичко къде намери този охлюв. Добре. Ами, намери го на едно езерце, да. Лежеше на един камък и видях черупката му. И после го заведох тук на кратка разходчета и ще го проютя в нашата прекрасна градинка в къщи. И сега ще изпея една песничка. За него. За да му е приятна разходката, нали? Да. Зеленчуци, който не яде, той голям не ще да порасте. Не ще има розови страни, всеки ще го победи. Моркушчето вика, ела тук. Ряпата крещи и дядо Пук. Лелка, зелка, въгъла се смей, а домата червеней. Браво, браво! А пък ние с Виолетка, които сме зад камерата, аплодираме. Браво, браво! Да, подготвили сме ви още и една приказки. Нова приказка. Тя е почти готова. В нея участват цветове, растения и още не казваме още какво. Ще го чуете съвсем скоро. А сега ние с Вики, Виолетка и Охлюва, който кръстихме. Как го кръстихме? Охлюбохлю. Охлюбохлю. Продължаваме на къщата си. Разходка към нашата градина. И ще го приютим там. Да. До вечера. Чао, чао. Чао и от мен.